Привет от планината! Вече минаха 3 дни от старта на програмата Избирам любовта. Благодаря ти, че си с мен, благодаря ти, че участваш в общата енергия на любовта и имаш това желание да вдигнем заедно своята вибрация на любов. Надявам се, че се чувстваш добре и успя поне веднъж да чуеш медитацията, първата медитация "Приемам любовта". Исках да разбера какво се случва с обета с теб. Не забравяй, че в първия ден на 14 февруари или в първия ден, в който ти чу медитацията и прочете моя мейл, даде обет пред себе си и пред Вселената, а то е да се откажеш от един вреден навик в името на любовта. Надявам се, че върви в лекота всичко това, но дори да имаш големи съпротиви, не забравяй защо го правиш. Погледни си, прочети си в любовния дневник какво е твоето намерение и какво ще спечелиш от всичко това, когато избереш любовта. Аз съм тук и съм готова да ти помогна и да ти съдействам в избора на любовта. До скоро!